Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Гринов и това е първи епизод на Need for Speed Rivals. Извините. Първите няколко епизода сигурно няма да чувате със звук, понеже съм със слушалките си. И страшно са кефа леля ми, сигурно 2 часа съм мъчи да изтегли тази игра и направо изкъса нервите. Тигли драйвери, глупости. Но ще... ето. Добре. Какъв да бъдем? Рейзър, айде. Че много ма кефят повече. Какво ще кажете за графиката? Хора, тази игра тръгва на процесор AMD Athlon 264 4000 плюс 2,6 ГГц, а Nvidia GeForce GT 630 направо като ракета. 60 FPS поддържам. Хората игра е втората най-нова от поредицата на Need for Speed. Другата е 2015, но няма да дам пари. Без това в Steam няма. Трябва да поръчвам на други сайтове. Аз им вярвам. Но честно казвам, предпочитам повече Rivals, тъй като е по-такава. Аз съм гледал много клипчета на нея. Много е приятна играта. Много ще се забавлявам през тази поредица. Ще гледам абсолютно всеки път, като почна да играят, да заснемам клипч. Даже то ще бъде така. Чакайте малко, хора. Ще изрежа тази част. Тие хора, тук сме. Упс. О, хора с песни и нитрото. Чакайте малко.
Така, хора, тук сме. Уай! Време за дрифт! Уау, тук колите много бавно завиват. Дай, нитро. Ай, ще ги изям като набера. Оле! Дай! Тръгвай! Давай! Шава изям. Аре, четвъртия го изядохме. Изядохме ги, хора, гледайте. Коса, изядохме ги. Както са казали хората, последния остава първи. Оле, или последен си остава последен. Не, първи си остава първи. Последния си... Давай. Вой, аз излетях направо от асфалта, хора, гледайте какво ги правя. Майко намале. Вой. Тук не би... Не, това беше грешка. Не, нитро, ще нас спаси. Нитрото ще нас спаси. Нитрото винаги спасява хората. Хора, ако играете Nitro Speed, гледайте винаги да се зареждате бутилките с нитро на макс. Защото ако са забити някъде, точно това ще ви помогне. Чингетата вече нападат, бе, хора. And finish line! Yeah! That's cool! Yeah! Спря! Той ще спре! Ще кажете, хора, ще карам. Окей, дай ме накарам. Да, хора, гледайте са. Тук сега ще трябва да избягаме от чингето. Сега в момента карам без ръце, буквално играта кара колата. Честно казвам, аз края на играта го знам. Смятам да събираме пари. Края на играта купуваме Ако NXX Agera. Това е втората или третата най-бърза кола в света. Така че... Ето, ако не знаете, Need for Speed филма го даваха вчера по BTV. Ето, оня дето караш колата, нали, оня Тоби Маршал, караш на последното състезание Агера. Ако NXX Agera. И така, хора, смятам да си купим. Не, добре. Да, ще вземам чинге! Лошо. Чингетата са лоши. Хора, в тази игра чингетата са лоши. Беги. Хора, тази кола толкова сбавно набира. В момента съм на трета и съм на 70 на Test Drive Unlimited двойката с една кола, на трета бях на 120, на 130. Че... Айде, чао, полиция. Полицията бразя тази игра, лошото нещо, да. Хора, тук може да сме полицаи, както видяхте в началото, както на Hot Pursuit, който е играл, който не е играл, аз съм играл.
Честно казано, имаше състезания, които не можех да ги мина и не можах да мина играта, за съжаление. Но миналото си е минало. Нека се завърнем към Rivals. И сега ако изкочи на чингейма, прицака направо много ще се ядосам просто. Просто ще откача, затова минавам тук през слузята. Хора, както виждате, графиката е много хубава. Даже всъщност телефона ми успява да защити в най-хубавия си такъв, как се казваше сега? В най-хубавата част. Сега трябва да намерим състезател, хора. Да му направим едно състезание, да е нитро. Само че първо дайте, ако искате дайте. Не, айде, обяснете, пак ще го минем. Аз пък минем. Тук. Да, той играта тук нарочно го изложила. Завой! Чакайте. Се обърках. Пич. Акепт. Обърни! Тръгвай! Нитрото ще помогне малко. Добре, получихме лек буст. Ще намини. Минава, той минава. Тук има сблъсък. Той напредва по-бързо. Но ние го гоним. Но ние сме точно зад него. Така, ще вървим зад него, защото това ни дава буст, ако не знаете. Давай! Сега ще го издем. Чао! Бебе! Чао! Да си слушам. Ти не можеш да караш тази кола. Ти не знаеш как да караш тази кола. Какъв е ония буст, не мога да разбера. Оня се заби. Сега и аз ще се забия. Дайте X ми е... Аз съм се го направил, защото с спейса ми и нитрото ми е много удобно. Аз отпреди една от Underground, двойката си бях свикнал с Z. Ама сега като ме пусна с спейса ми е много удобно, тъй че винаги вече на всяка една Need for Speed те ще бъдем. Тъй като са ми удобни настройки, всъщност само че съм свикнал спейс да ми е ръчната. Владиш! Чакай, Владиш, лекачко. Оня пък какъв е там. Аз оня много зад мен. Това ще са включили в състезанието или да го избавам един път? Аре, няма, що ще загубим от буста. Хора, тук има и други коли, не е само тая. Има мега опнатите игри, както казах. Аз пък, майко, хора... че съм взе. Много опнатите коли. Давай. Хит левел 4. Кой ще чета? Аз не знам много английски. Все пак